Здравейте хора, в днешното видео ще отваряме тази игра. Наскоро ми я купиха и ще я разгледам. Казва се FC24, предоставят ни компанията EA Sports. За PlayStation 4 съм си я купил. Тук виждаме Халанд изобразен на картинката, как рита топка от Шампионската лига. Тук виждаме някакво лого. Още не знам за какво е. Ето тук имаме, че играта е за над 3 години, защото просто няма да разбират. Има и за PlayStation 5. И нека да обърнем на гърба, защото тук вече разгледахме всичко. Много по-бързо става от предното, от това на Коби Брайант на баскетбол. Тук виждаме някои от лигите и първенствата. Има още много такива. Виждаме някакъв терен. Не знам на кой отбор е терена. Май от Шампионска лига е този терен. PlayStation FC24 Ultimate Team има. Тук може да видите какво има. Така. И да си го прочетете. Така. Сега мисля, че всичко от страницата е видяно. Сега отваряме вътре и можем да прочетем. Първо, преди да преминем на диска, ще прочетем първо ето тези неща. Това е наобратно, никой не знае. Има и FC Mobile, да. И FC Mobile. Я има за телефон. Може да играете и там. Но не е същото като за PlayStation. Ето го баркода, с който може да си я купите. Да. Нека да преминем към втората листовка. Аха, не. Вижте, тук има Ultimate Team, логото на Ultimate Team. Много яко са го направили. Тук с Винисиус и Белингъм. Добре, това е всичко от това. Сега да отворим ето това, на което има само надпис. Явно не е било наобратно. Сега ще го приберем. Ето така. И ще преминем към диска. Вече само колко е як. Тук EA Sports пак показва, че са ни предоставили FC24. Тук плюс 3 години за PlayStation 4. И сега ще го сложа ето там.